Не съм чувал да са ставали войни заради времето, но поражения заради времето със сигурност е имало. Това са думи на моя събеседник, доктор Бойко Бачев, експерт от Института по ядрени изследвания към БАН. Вие ни споделихте това по време на рекламите. Какви поражения са се случвали и могат да се случат? Тук има един исторически пример с крушението на една армада английска, която е била неверно позиционирана поради грешки в географската дължина и са попаднали на подводни скали и имало няколко потопени кораби и няколко хиляди жертви. Този случай, трагичен, предизвиква един много сериозен подход, включително конкурсен с награди за разработване на методи за изчисляване на географската дължина. А времето следва тези астрономически изчисления и тяхното усъвършенстване и фактически се получава, че то върви не просто само с техниката, но то върви и с науката. Започвайки с такива елементарни начини за разподеляне на времето, като нещо, което прилича на голямата кристална топка на Times Square, когато тя се вдига и с това се известява Коледа, по-точно идването на новата година. Същото нещо е било направено на една мачта на Гриничката обсерватория. В 12.55 една топка на времето почва да се издига. В 12.58 тя стига върха на мачтата и точно в 13.00 тя пада. И всички капитани, които минават по Темза, виждайки това нещо достатъчно визуално и с съответните далекогледни тръби, те са могли да си фиксират точното време. Но тази обсерватория... За секунда ви прекъсвам, да, защото зрител ни чака от известно време. Здравейте, как се казвате и откъде сте? Здравейте, господин Яния, в Бургас. Лятно или зимно часово време, какво предпочитате? Значи, нека да бъдем преди всичко реалисти. Сега, когато сменим часовника един час назад през октомври, това вече е реалното време. Реалното астрономическо време, такова каквото си е по природа. И то трябва да се остане. Разбирате ли? Не съм сигурна, затова съм си поканила гости да ми обяснят какво е реално, какво е зимно, какво реалното е... Реалното време, значи... Да, разбирам. Значи, сега, когато върнем стрелките един час назад през октомври, това вече е реалното астрономическо време. Такова каквото си е било. Да. Такова каквото си е било, разбирате. И то трябва да се остане. Добре. Нека да бъдем реалисти преди всичко, а не да каже папагали. Добре. Ще коментираме и това, което ми казахте. Само доктор Бачев да довърши историята. Историята е такава, че Гриничката обсерватория, обявена за пазител на времето, даже в самата Англия се е затруднила да въведе стандарта. Официалния Гринички, защото тогава много от градовете и селища са смятали за непрестижно, за налагане, за не знам дали са употребявали тогава думата недемократично, да им се диктува времето. Всеки си определял времето сам. Едва 1880 година се установява официално в Англия Гриничкия стандарт. Но се оказва, че едновременно текат други процеси на развитие на техниката, технологиите, на освояване на нови земи. В Англия просторите не са грамадни, но в Канада и Щатите има разлика в примерно 4 часа от източното до западното крайбрежие. В такъв случай там се е наложило въвеждането на единно време в големи области. И това по инициатива на един американски професор, Чарлз Даут, 83-та година се свиква, 84-та се свиква световна на конференция по меридианите.
И там са присъствали 24 страни с преобладаващо 25 страни. С преобладаващо большинство 22 решават да се приеме Гринвичкия меридиан и системата на деление през 15 градуса и още няколко условия, кога да преминава времето в полунощ. Като само една държава е била против, мисля, че Пуерто Рико, не, Сан-Доминго, Бразилия и Франция са се въздържали. Франция е настоявала меридиана първия да бъде в Париж. И едва 1911 година приема тя това споразумение от Вашингтон. И фактически България се оказва една много прогресивна следваща новостите в техниката и в световната организация страна. Сега вече ще ни кажете за България. Да. Чакат ни зрители. Здравейте! Ало? Да. Добър ден. Добър ден. Извинявам се, нали, за безпокойство, нали, слушам го предаването. Даже ни е приятно, не ни безпокоите. Така. И вие го казахте, нали, малко нещо смешно. Астрономическото винаги се взима. Това случи още от 7-8 клас. Разбирате ли ме? Астрономическо време, нали, по география, астрология и така нататък. И вие казвате, нали, че не сте много съгласни, нали, и затова, нали, питате. Просто... Казах, че не съм много наясно. Ама това случи, ви казвам, от 7-8 клас. Сега, значи, който е ходил на училище, който каквото си е запомнил, който колкото акъл е имал, да ви обяснявам. Ние старите хора по-помниме, да ви кажа. Нали? Добре, нали, просто това е, нали, редното. Астрономическото време. Добре, разбрах още един. И това е господина, нали, там къде е при вас, нали, той го каза. Казах. Едно време е приятно, нали, за... кажете за... За това за Гринвич. Добре, де, той го каза, аз пък ви така, разбрах. Сега така. Ще го коментираме следващия зрител. Сега казвам се Христо Христов. Здравейте, господин Христов. Сега аз само ще задам на вашите гости и на вас само да, едно нещо да помислите. Значи, от кога съществува християнската религия? Когато съществува християнската религия, от тогава си има определено време. И сега, независимо от всичките тия какафони, които правим ние, църквите, знаете много добре, че си удрят точно на време, както си трябва. И затова сега на нас вместо 4:30 ни звъни камбаната в 5:30. Значи ние сме християнска държава и трябва да се тръгва в християнските ценности. Не може 2000 години, откакто съществува и нагоре християнството, да се определя времето по един начин и тук да е взето и целия ни народ да го приема от Борис, когато сме взели и сме плезнали в това време. И сега един път правим измислютини. Значи трябва да си се върнем към изконните християнски ценности. Амин. Благодаря ви за това обаждане, доктор Николова. Зимно, лятно или реално? Не знам кое не е реално. Говориме за... Не, може би зрителите, които се обадиха, имаха предвид, че всъщност премествайки часовника напред с лятното време, ние се придвижваме един час напред от астрономическото време, което е за България, такава както е било, откакто завърти планетата. Аз мога да кажа само едно, че организма, това, което сме ние като биохимични процеси, като хормони, като начин по който съществува и работи този жив организъм, да. Той не се влияе от това, което ще се създаде с закон. Защото ще дам един много прост и елементарен пример, че месечният цикъл при жената, той си е лунарен, независимо кой какъв декрет ще издаде, една бременност при жената продължава точно 10 лунарни месеца, нали? Плюс-минус 7 дни, независимо кой какъв декрет ще издаде. Ние секретираме определените хормони, в зависимост от това как грее слънцето, включително и хормоните на щастието. Така че, когато се вземат определени решения, нека не се имат предвид чисто икономическите проблеми, защото когато една нация е болна, тогава, когато имаме повече инфаркти, повече инсулти,
повече депресия, повече хора, които са разконцентрирани, дори ако щете хора, поради това, че не са се наспали, правят ПТП-та. И това е доказано, че е повече. Мисля, че тук трябва да не тежи повече везната, защото това има много по-отрицателен икономически ефект, изключвам чисто здравословния, но той има много по-голям отрицателен икономически ефект, отколкото чистата економия на някаква енергия. Всъщност, лятното време ще увеличи тъмните часове. Да, увеличавайки тъмните часове, то увеличава и точно заради това специалиста, когото цитирахте в началото, говори за повече депресии, говори за повече разконцентрираност. Той говори за икономически, за икономически спад, защото когато не сте се наспали, когато човек не се е наспал, той не е работоспособен. Той не може да се концентрира и да си свърши качествено работата. Увеличават се най-малкото инцидентите по време на трудовите процеси. Могат да се увеличат трудовите злополуки. Да, когато човек не се е наспал, той е по-склонен да е раздразнителен, той е по-склонен да хапва повечко, защото така се успокоява. И за това ще надебелява. Да, за това ще надебелява. Значи зимно време да изберем. Ами, това ни съветва. Това е, което е по-близкото до нашето еволюционно развитие. Това се води астрономическото време. Това се води астрономическото време. Доктор Ваче, вие присъединявате ли се към тази позиция и кое според вас е по-препоръчително? Аз изначално съм присъединен към тази позиция. И това, което исках да кажа преди малко е, че България следва много плътно най-прогресивните технологични тенденции и организационни в света. Само 10 години след тая конференция във Вашингтон, в България бил приет закон за присъединяване към часовите пояси, основани на гринвичкото време. А в България не просто са издавали закони, те са подготвили хора, които ще ги прилагат. И поради тая причина един известен наш астроном, академик Никола Бонев Иванов, е бил 3 години на стаж в Сорбоната, но е работил като наблюдател в меридианната служба на Парижката обсерватория. Аз имах удоволствие да посетя тая обсерватория. Тя, между другото, е 5 години по-стара от Гриничката. Може би затова те са имали претенции те да бъдат меридиана нулева на отчитане. И като се върнал в България, 1942 година той възстановява, реконструира обсерваторията в Борисовата градина и тя става всъщност пазител на времето в България. Ако се върнем пак към икономически аспект, аз ще кажа следното. Обществото върви прогресирайки. Просто разходите за осветление намаляват драстично. Загубите също. Но, например, за България се отчита, че ние да развиваме културен туризъм, да развиваме една елегантна градска среда, една положително настроена, ние трябва да имаме много повече осветление в градовете. И нашите прекрасни обекти, археологически, исторически, интересни църкви, трябва да бъдат много добре осветени. И понякога, аз лично имам впечатление от Брюксел, например, града през нощта е много по-красив, отколкото през деня. Затова обратният процес, даже ние не просто трябва да икономисваме нещо, а ние трябва да знаем как по-ефективно да увеличим потреблението му. Например, за облагородяване на градската среда, за развитие на културния туризъм, не само за чужденци, а и за българи, ние да не гледаме само към чужденците, трябва да се увеличи осветеността и самите модерни мултимедийни нови форми на изкуство ни дават пример, че фасадите на прекрасни световно известни сгради стават екрани за едни много мощни мултимедии, които прожектират върху тях всичко. И в това отношение, ако на нас, даже ни е необходимо все повече и по-ефективна електроенергия. И един от начините за получаване на тази електроенергия, освен просто възобновяемите и зелените технологии, това е безопасната ядрена енергетика,
която България е много-много напреднала и се опитва да държи позиции, независимо от всички превратности, които се съпровождат. Още един зрител имаме на телефона. Здравейте! Ало, как се казвате? Откъде сте? Да. Колко е? Царево се казвам, Николай Николов. Искам да изразя мнение по въпроса. Може и да го кажете там, просто да се възстанови. Въпросът е неправилно зададен. Трябва да се възстанови астрономическото време. Няма лято, няма зимно време. И вие се присъединявате към това, аз обаче... Не знам, разбирате ли, аз не знам към кое да се присъединя. Към лятното или към зимното. Аз се присъединявам към астрономическото време, което е прието за България. Което реално... Да, ама да, понеже е ни питат какво искаме, пък аз почвам да се чудя защо изобщо ни питат, когато ето всички, повечето хора, всички експерти се обединяват около една гледна точка. Защо всяка страна трябва да си избере зимно или лятно? Ще получат ли хората достатъчно информация, за да направят най-добрия за тях избор? Може би, защото живеем в време, в което непрекъснато се говори за демокрация, за демократични промени, за все по-масово участие на хората, за това, че все пак трябва да се чуе общественото мнение. То е добре да се чуе и добре да се чуе в предавания като вашето, където да има по-голяма информираност за здравословните проблеми, за икономическите параметри, за да може всеки един човек сам за себе си да си отговори за това какво той би желал. При лятното часово време се установило, че с 6 седмици ще се удължи ученето и работата сутрин рано по тъм. Точно за това говорим. Това говорим, защото сутринта те са по-раздразнителни, по-сънливи. Променя се продължителността и фазите на съня, което се отразява най-вече при децата, при възрастните и при хронично болните. Затова казваме и това, което и зрителите коментират, да е астрономическото. Това, с което сме свикнали, да не вървиме с този час, който при нас е изкуствено напред, тогава, когато ние трябва да станем в 5 часа, тогава, когато е тъмно и когато организма просто не е готов, за да се събуди. Така странното е за пациентите, че инсултите стават призори. Винаги един инсулт, особено искемичните, се събуждането на пациента. Той се събужда и получава инсулта. Защото това, пак казваме, големия стрес. Тогава се изсипват хормоните, които да го събудят. И ние изкуствено изтегляме това време още по-напред, за да можем едва ли не да увеличим инсултите. Правено е 2012 година с правени проучвания, че в първите два дни с около 25% се увеличава броя на инсултите, които хората получават. Това са само за два дни 25% повече, отколкото в останалите дни, в останалата част от тези 6 месеца. Никак не е малко. Нали? А защо ми ни питат за или против алармата и ранното ставане като цяло да сме? Защо лятно или зимно? Голям избор. Шегувам се, разбира се. Да, добре, но южните страни настояват за лятно часово време. Как да го разберем това нещо? При тях няма ли да има толкова голямо влияние период светлината мина? Въпросът е колко е дълъг деня принципно. Нали? Защото при нас, особено в зимните, ние сме в такъв пояс, който при нас деня е много по-къс. И естествено е, че се скъсява, нали, смисъл, при тях няма да има такова скъсяване, каквото се получава при нас иначе. Нали, ние ще имаме ден, който е много по-малък в зимата, отколкото лятото. Аз мисля, че те искат да преправят естествената природна закономерност. Докато меридианите и поясите часовите са били като едни резени вертикално, сега иска да ги направят. А те искат да ги направят хоризонтални. Независимо от това, в решението на комисията, по-точно в препоръките, беше казано, че едва ли не всяка страна има свобода да избере. Но там беше казано, че не е добре две съседни страни да бъдат с различни. Защо не е добре? Тук това е чисто, бих казал, социален, икономически и организационен аспект. Това ще доведе определено до проблеми за контактите между съседни страни. Друг е въпросът, че бяхме свидетели тук последно ни години,
че някои страни решиха да не са в същия, след като станаха независими страни, да не са в същия часови пояс, в който са били. Искам... И сега има съседни, да, които не са. Това нещо си е чисто политически въпрос. Но от гледна точка на общуването между страните, не е все едно дали ще тръгнем от изток на запад да мениме времето или ще тръгнем от север на юг и ще почнем даже да прескачаме. В Румъния 6 часа, в нас 5, в Гърция 7, а някой може да реши... Не, до 7 няма да се стигне, защото мърдането е само един час. Но, реално погледнато, тези естествени природни процеси, които са били отразени в изследванията и наблюденията на хората и били подкрепени от международни конвенции и тази система на часовите пояси, не може така волунтаристично по собствено желание да се промени. Благодаря ви много за това гостуване. За съжаление, времето каза тежката си дума и трябва да приключим за днес. Уважаеми зрители, следват новините. Останете с канал 3. Приятен ден!